хора, добре дошли в моя YouTube канал. Днеска ще играем, ще се забавляваме заедно. Аз искам да искам. Но според обичайно, ще желая да не казах нищо. Но и аз имам мечти, нали? Според мен и госпожа Много години. Нека играем в игра. да бъде направено от мама. Нека играем в друга игра. Почей брохи вън. Нужни са двама души. Не само майката или баща. Но останалите ритуали е допустимо да се правят изключения, но това е сватба. И аз няма да допусна церемонията да бъде изопачена. На моята сватба Чичо и Леля ми изпълниха ритуалите. Не майка ми. Да. Ритуалите се изпълняват от родителите. На моята сватба също ще бъдат изпълнени. Чакай малко. Братко. Чакай, братко. Тя понесе цялата отговорност за сватбата, защо да не направи изпращането ми. Така, хора. Костана бе, хора бе, костана бе, хора бе. От деня, в който оговорихме сватбата до днес, Еми, хора. сама знам какви усилия положим. Костане на 3. Еми, хора, допълнителни поръчки работеше. Костане на 3 минути и го спирам. И не само, На че 3 не минути почиваш. Костане. Не сядаше за 5 минути да си изпие чая. Костане на 3 го спирам. Нарисува едната си ръка, за да може да работи с другата.